Здравейте, скъпи приятели, скъпи членове! Казваме здрасти от Синеморец, добре дошли на нашия нов влог. Трипче до Синеморец, 2 дена екскурзийка с малката сладоранка Ая. Да. Кажи здрасти, тате. Кажи здрасти. Кажи здрасти. Тате, кажи здрасти. Добре. Водичка ли ми даваш? Айде, пини водичка. На най-голямата жега, тате, къде отиваш? На плажче. Докато стигнем, то няма да е жега вече. Към Бутамята. Разходка. Следобедно плажче. Да. Ето! Няма бе, тате. Бутамята. Първо плажче на БВС в Синеморец. Малко вълниста днеска, но... Ето мама носи вода. Я само иду, че си на пясък. Да. Ей, така правиш. Виж. Оп. Няма го пясъка. Тате, къде е пясъка? Я си покажи ръката. Покажи си ръката. На едната ръка има пясък. Плажчето е страхотно. В самия Синеморец няма много туристи, се оплакват хората, въпреки че хотелските комплекси бяха пълни. Но тук са местата, където са най-диви плажовете и най-чисти. Има доста скалисти, скрити плажове, плаж Липите, Силистар, въпреки че не е скрит Силистар, но е страхотно местенце за плажче и излет. Странджа планина Странджа планина стига до морето. Е много красиво. Има доста рекички, които се вливат в самото море. Една от най-големите е Лелека. Трябва да се посети, хубаво местенце. Сега ще ви покажа малко. Чисто много беде. Айде, ела сега. Ама вие сте в тон? Ема, как си ми видиш? Готов. Пак сме на нашето място, скъпи приятели. Ти амо джелато на Синеморец. Ако
Ако искате да хапнете хубав сладолед, без захар, вегетариански също, така че тук ви е мястото. Има страхотни разновидности. Да, моля. Само момент, че аз на нея ще й дам. Жената избира сега. Кое е ягодно? Джелатерия се казва мястото, топ локация. Най-хубавия сладолед в Синеморец. Да. Пътя към Бутамята. В вила Зеленика, скъпи приятели, има абсолютно всичко за детето. Освен страхотния им двор, който е уникален и много поддържан, има ето такава люлка, където бебе много се кефи. Много се кефи. Има и такава люлтица. Има и детски кът. Детски кът с адски много играчки и неща за забава. Страхотно. Спокойничко, тихо. Хубаво ли ти е, тате? Ая. Тате. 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 Живее най-добрия си живот. Тате. Хубаво ли ти е? Хубаво е. На здраве! На здраве! Ето е радобудната. 7 часа стана, на чист въздух, се наспа. Сготви кончета. Сготви кончето, направи малко готвено месо. Мама, мама, мама. Мама, мама, мама. Трябва да видиш горе. Виж как е вълни. Виждаш. Тя е този най-големия, той най-мъжкия момент. И това с женската и бебенцата. Виж го колко е голяма и тук да не се пред Виж се да видиш така. Кажи ми, здравей, стърпинче. Здравей, стърпинче. Щъркели има, хубави. Виж, направили самозавет. Да, ама и тук е големият пътя. От към морето. Да. Тук е таткото. Той се чисти на слънчице. Да. А там са май бебенците и мама. Естествено, виж мама. Бебенците има стъркела само при мама седи, ама не трябва така. Виж ли колко са хубави? Да, тук на слънчевите очила. Си мислеха, но там тези го няма да трябва. Надолу е морето, тате. Тук се е носи на дъцата. Плаж Велека. Да. Виж тук за какво да видим. Домашни сладки. Тук подават и тия домашни. Долу е Велека. После да се разходиш ли там? Да, тук надолу подираше и отидем. Виж, хората са направили тук страхотно. Ето да се седи с него. Много хубава къща. Много страхотно, което виж, оправили си пътя. Имат си чешмичка. Това е май букинг обаче. Ех, че хубава къща наистина. И двете, и тази, и съседната предната са много хубави. Тази също е страхотна. Пълен релакс. И голяма сметлина е тук. Тук има хубави къщи. Сега това, примерно, какво е това, дето е във водата се образувало по средата бялото? Еми някакво течение вътрешно. Течение, Да. нали? Виж тук какво е, мамо. И хубави беседи. Ние бяхме май по-натам. Ние бяхме, да, някъде по тези улици, защото
Или може би на предната улица и на тази, защото излизахме и тук по тази пътечка. Да. И отиваме на плажа. Сега какво стана? Сладоранката на Синеморец. Там сме. Там се качиме по улицата нагоре. Так му става едно кръгче. Ето ни и пак този път към Велека. Айде, Стъркила ти каза здрасти. Взимай ти, здравей, Стъркилче. Чули го как ти каза? Здрасти, Ая. Ето пак ти каза здрасти. Кажи ми, здравей, Стъркилче. Велека, водата е много чиста. Даже някои хора пият от нея, ни казаха собствениците на букинга. И по-към устието на реката има възможност да влезе и бебенце, защото там е много плитко и се смесват по-сладководна с солена вода. И е хубаво, става микс коктейл. Да. След малко ще ви покажа какъв хубав изглед има към Велека отгоре. Хора, забрал съм да сменя режима. Сега качеството трябва да е по-хубаво. Клипа до тук ще бъде зле като качество, но от тук насетне ще бъде добре. Да, реката е помаляла. Ето, скъпи приятели, река Велека и Черно море. Има доста преход, има. Ще се върви. Внимавай! Има конски война, чакай. Интересно и я гледа. Има 34 на кръстници. Красиво. Едно от най-живописните места на България. С нея е трудно, май. Ще ми я дадеш на мене, май. Чакай, че тук беше... Стръмничко. Махаш ли? Направили са пътека. Браво, мамо. Направили са пътека хората. Да не газим по пясъка. Много добре. Май стигаше до другото. Поне кафенца вече там са за спортовете. За спортовете. Ади, Благо. Къде си ти, мамо? Скъпи приятели, вече аз поемам камерата. Ето ги двете бебенца отпред вървят. В момента се намираме на устието на река Велека, от страната, която е от към Черно море. Тук по принцип плажа е неохраняем. Респективно на това къпането не е препоръчително, защото е много дълбоко. Но повечето хора си плуват в реката. Ходим ли чак до там?
Пътуваме за Силистар. Ето го маршрута. Тесничко е. Тук някъде се отбиваш. Ето сега това е мостчето за Силистар. Дали са го оправили? Оправили си го. Това е Силистар. Мостчето беше отнесено едно време. Заведението върви. Заведението преди 2 години го трябваше да. Да. Виж колко се е разпространило. Стъпвай по шиловете. Да, по средата. Още една рекичка, която се влива в морето. По-хладно е тук. Приятничко. Ето, скъпи приятели, плаж Силистар. Силистар беше 10 плаж, това нещо го нямаше. Нямаше нищо такова. Нямаше бараки, нямаше плажове, нямаше заведения. Плажове имаше, заведения няма. И той сърф не мога да се вземе да се вкарам с него направо. Ето го кръчето на бебенце изгоряло. Кръченцето изгоряло. Малката следорана. Да. И сега отиваме към свободна зона, защото днеска сме с чадър. Ще си набием чадъра някъде. Как го е натоварила булката. О, да. Господина доста неща е взел. Не бяха пуснали те с пояси. Пусни 2 пояса, 2 багажа по-малко. Тук е 20 лева комплекта. Шезлонг. Само... един чадър с шезлонг е 15 лева. Да, само 10 лева е чадъра. Да, но имаш опция. Ето, скъпи приятели, може да видите колко струват. Дай да там да ги навиша на пътечка. Да. Виж колко е плитко. Това е под колената на грана. Ланшот до сега. 2 минути и половина. Влога ще стане дълъг. Обаче тук поне имаш опция да си вземеш само чадър, а вчера нямаше опция да си вземеш само чадър. Това не е какво прави този човечец. А той ще е добре, бе! Има татуировки на гърба, може да го позволя. А тебе кара. Да, бе. Силистар станало много пренаселено. Вижте пълните заведения, пълно с хора. Силистар просто няма нищо общо с това, което беше. Не знам защо го представят още като девствен плаж, тъй като Изобщо не е девствен. Вече България няма девствени плажове. Ето го мястото, което си харесахме. Има допълнителна сянка. Плаж Силистар. Много добре. Ой, паята. Да, ето тук от тази страна ще го оставим. Ай, ела. Аз ти предлагам даже да не я мокрим, че много вятър има.
Да, мисля само е така да я разхода по брега. Да. Прословитата скали. Кораб. На Силистар. Корабчетата. Водата е кристално чиста. Страхотно. Много е топличко покрай скаличките. Да, стопля се по-лесно. Татя, кажи нещо на камерата. Я кажи здравей, камера. Здравей. Кажи здрасти. Здрасти, камера. Не. Добре. Ето, каза. Каза ли? Да, каза здравей. Дай да връщаме лека по лека. Мухата няма да идвам повече. Ето е малката сладоранка, хапва. И в същото време мача наблюдаваме. Турция, Португалия. Чакай си. Да оправим печената. Тата? Ето, нали имаш на салфетка в ръката? Имаш в ръката салфетка? Точно така, това е капачката за буркана. Браво на тебе! И... Така ще да можеш тук. За 3. Кажи чао за влога на нашите приятели. Не искаш да кажеш чао? Добре.